За тези 14 месеца работа оставяме едно подредено и добре работещо министерство. Целият екип работи отлично. Такава равносметка направи правосъдният министър в оставка Диана Ковачева, ден преди да стане ясен съставът на служебния кабинет. По почина на еко-колежката си Нона Караджова, която се оцени като отличен министър, и Ковачева писа отличен 6 на целия екип, с който е работила. Бих искала да кажа, че за тези 14 месеца почти работа оставяме едно подредено и добре работещо министерство и в този смисъл мога да кажа, че целият екип работи отлично. Можем да се похвалим и с конкретни успехи, с много добра комуникация с Брюксел, която успяхме да установим и да поддържаме през цялото време. Защото, знаете, в Министерството се намира и механизма за сътрудничество и оценка, който координира усилията на всички институции за връзките с Брюксел. Дойдохме с няколко приоритета. На първо място, първия ни приоритет беше да създадем стандарти за прозрачност и да поставим основата на цялостна електронизация в съдебната система. На следващо място за нас беше много важно да започнем нещо, което до сега не се беше случвало, а именно да чуем мнението на магистратите. Именно за това при ключовите проекти, законопроекти, които правихме, ние пътувахме, срещахме с магистрати, обсъждахме с тях и за първи път министър на правосъдието заедно с екипа си вземаше мнението на магистратите по разпоредби, които касаят самите тях. Смятам, че това е нормалният начин, по който трябва да се работи. И се надявам, че този стандарт за включване и обсъждане на магистратите в онези теми, които наистина ги засягат, ще бъде стандарт, който ще следва всеки следващ колега, който поеме министерството. Смятам също така, че успяхме да интегрираме до голяма степен международната експертиза. Имахме подкрепата и на Съвета на Европа, и на държавите членки на Европейския съюз с магистрати, които идваха в България и помагаха на нашите експерти. Особено това се отнася за работата ни по НК. Между другото, няколко задачи ще оставя за колегата, който ще дойде за следващите два месеца, за служебния министър на правосъдието. На първо място, екипа на този министър ще трябва да довърши работата по НК. Тя е почти на финалната права. Имаме достатъчно експертиза натрупана и от Съвета на Европа, и от държавите членки. Новия проект на НК на практика трябва да бъде довършен и смятам, че до средата на месец май ще има продукт, който да може да бъде обсъждан публично и да бъде търсено мнението и на обществените организации, на гражданските организации, на експертите. Един продукт, който може да бъде обект на сериозно обсъждане. Така че работата по НК трябва да продължи с много голяма интензивност и пълна сила, така както работехме и досега. Готов е кодекса за административните нарушения и наказания, един проект на кодекс, който на практика върви паралелно с новия НК. По този начин ще имаме яснота за това как точно административните нарушения и престъпленията се разделят по начин, по който да бъдат в съответствие с една ясна категорична наказателна политика. Този продукт вече е готов за обществено обсъждане и новия служебния министър на правосъдието има възможност да направи поредица от обсъждания именно по този проект.